знаците за последното време и способността на истинските вярващи да ги разпознаят. В тези времена на несигурност и предизвикателства е важно да разберем, че само чрез искрена вяра и посвещение можем да видим и разберем божествените знаци, които ни се изпращат. В Евангелието на Матей, 24 глава, от 3 до 14 стих ни се казва: И когато седеше на Елеонският хълм, учениците дойдоха при него насаме и казаха: Кажи ни, кога ще бъде това? И какво ще бъде знамението на Твоето пришествие и за свършека на века? Исус им отговори: Пазете се, да не ви заблуди някой, защото мнозина ще дойдат в Мое име, като кажат: Аз съм Христос, и ще заблудят мнозина. И ще чуете за войни и военни слухове, но внимавайте да не се смущавате, понеже тези неща трябва да станат, но това още не е краят. Защото ще се повдигне народ против народ и царство против царство, и на разни места ще има глад и трусове. Но всичко това ще бъде само начало на страдания. Тогава ще ви предадат на мъки и ще ви убият, и ще бъдете намразени от всички народи заради Моето име. И тогава мнозина ще се съблазнят и един друг ще се предадат, и един друг ще се намразят. И много лъжепророци ще се появят и ще заблудят мнозина. И понеже ще се умножи беззаконието, любовта на мнозинството ще охладнее, но който устои до край, той ще бъде спасен. И това благовестие на царството ще бъде проповядвано по целия свят за свидетелство на всички народи. И тогава ще дойде краят. Исус Христос говори за знаците на последното време: войни, глад, земетресения и лъжепророци. Той ни предупреждава да бъдем бдителни и да не се поддаваме на страх. Но как можем да разпознаем тези знаци? Отговорът е прост – чрез вяра. Вярата ни дава духовна прозорливост, която ни позволява да видим това, което е скрито за светските очи. В Йоан, 10 глава, стих 27, Исус казва: Моите овце слушат гласа ми, и аз ги познавам, и те ме следват. Само тези, които имат истинска вяра, могат да чуят и разпознаят Божия глас. Това се отнася и за разпознаването на знаците на последното време. Истинските вярващи не се поддават на лъжи и манипулации, защото имат вяра, която ги води и им дава сила да устоят на изкушенията и изпитанията. В Библията има множество примери за вярващи, които са били способни да видят и разпознаят знаците на времето. Ной, например, по Божия заповед построи ковчега, въпреки че всички около него се подиграваха и не вярваха. А Авраам напусна родината си и тръгна към неизвестното, защото вярваше в Божието обещание. Тези примери ни показват, че истинската вяра е тази, която ни позволява да виждаме отвъд видимото и да разпознаваме Божиите знаци и напътствия. В Ефесяни, 6 глава, от 10 до 18 стих, апостол Павел ни призовава: Най-после заяквайте в Господа и в силата на Неговото могъщество. Облечете се в Божието всеоръжие, за да можете да устоите срещу хитростите на дявола, защото нашата борба не е срещу кръв и плът, а срещу началствата, срещу властите, срещу световните управители на тази тъмнота, срещу злите духове под небето. Затова вземете Божието всеоръжие, за да можете да противостоите в злия ден и като надвиете на всичко, да устоите. И така, стойте препасани с истината през кръста си и облечени в правдата за бронен нагръдник, и с краката си обути с готовност чрез благовестието на мира. А освен всичко това, вземете вярата за щит,
с което ще можете да угасите всички огнени стрели на лукавия. Вземете също за шлем спасението и меча на духа, който е Божието Слово, като се молите в духа по всяко време с всякаква молитва и прошение. Бодрствайте в това с неуморно постоянство и молба за всички светии. Само чрез духовна подготовка и укрепване на нашата вяра можем да бъдем готови да разпознаем и устоим знаците на последното време. В днешният свят, изпълнен с хаос, страх и несигурност, истинската вяра е като светлина в тъмнината. Ние сме обградени от събития и ситуации, които могат да ни накарат да се чувстваме изгубени и обезнадеждени. В такива моменти вярата ни дава надежда и насочва нашите стъпки. Тя ни напомня, че Бог е с нас и че Неговата воля ще се изпълни. Исус предупреждава за лъжепророците и фалшивите знамения, които ще се опитат да заблудят дори избраните. В Матей 24 глава, стих 24 се казва: защото ще се появят лъжехристи и лъжепророци, които ще покажат големи знамения и чудеса, така че да заблудят, ако е възможно, и избраните. Истинската вяра е тази, която ни дава способността да различаваме истината от лъжата, истинските знамения от фалшивите. Страхът е един от най-големите врагове на вярата. Той ни прави уязвими и лесни за манипулация. Вярата, от друга страна, е нашият щит. В Псалми 91 стих 4 се казва: с перата си ще те покрива и под крилете му ще се скриеш. Неговата вярност е щит и закрила. Когато сме укрепени във вярата, страхът няма власт над нас и ние можем да устоим на всички изпитания. Братя и сестри, нека бъдем като мъдрите девици от притчата на Исус в Матей 25 глава от 1 до 13 стих, които бяха подготвени и готови за идването на младоженеца. Нека нашата вяра бъде искрена и дълбока, така че да можем да видим и разпознаем знаците на последното време. Само истинските вярващи могат да разберат Божият план и да бъдат готови за Неговото завръщане. Времето, в което живеем, изисква от нас духовна бдителност и готовност. Нека се молим Бог да ни даде мъдрост и сила да устоим на всички изпитания и да разпознаем знаците, които ни се изпращат. Нека бъдем светлина и сол в този свят, свидетелствайки за Божията любов и истина.